Здравейте, зрители на Топ Спорт и Спорт Кафе. Петък е и вие отново сте с предаването Топ Прогнози. Днес предположенията си за дербитата у нас и в топ първенствата на Европа ще ви даде колегата ни от вестник Труд Владимир Иванов. Коефициентите са нашия партньор Winbet. Това ще се случи във втората част на 15-то издание на Топ Прогнози. Както вече добре знаете, в първата за интервю ни гостува популярна личност от света на българския футбол. Днес събеседникът ни е повече от интересен. Най-малкото, защото рядко се появява в медийното пространство. А определено има какво да каже. Казвам добре дошъл в студиото на бившия треньор на ЦСКА, Ботев, Славия, на специалиста, който донесе на червените купата и суперкупата на България, Милен Радоканов. Господин Радоканов, добре дошли. Радвам се, че сте гост. Добре заварили, благодаря за поканата. Как се чувствате? Благодаря, отлично. Така, доколкото се сещам, вече изминаха горе-долу 10 години, откакто сте треньор на най-високо ниво в футбола у нас. Каква ви е равносметката за всички тези години? Да, точно на 21 октомври се навършиха 10 години, откакто станах за първи път старши треньор на ЦСКА. Същата година, януари, започнах като помощник на Йоан Андоне. Добре се чувствам. Едни много ползотворни за мен 10 години. Доволен съм от това, което постигнах до тук. Продължавам да се уча и с надеждата да раста още повече, да постигам още повече успехи в професията, с която съм се захванал. Изключително кадърен треньор като вас, човек, който познава футболната материя така в най-дълбоките тънкости, а пък стои без работа. Защо така? Имало ли е скоро предложение към вас, особено след края на последния ви клуб, септември? И това е малко тежка, дълга тема. Треньорската професия е доста странна. Знаете, работиме, след това почиваме. Има много малко отбори, не е като футболистите, където в един отбор има по 25 футболисти, има по един треньор. Има доста треньори с пролиценз, сега ще има нов лиценз, в който ще има още кандидати. Така че ние сме на пазара на труда. През всичките тия години аз съм се стремял да давам най-доброто от себе си, да се доказам, да се показам, така че смятам, че ще имам работа и за напред. За момента съм без работа. Имах 1-2 разговора неофициални от лятото насам, но нищо не се получи. Така че продължавам да следвам своя път и да очаквам предложения. Безспорно, периодът в ЦСКА беше този, който така ви направи най-популярен за широката футболна общественост като треньор. Вярвахте ли тогава, че като помощник и преводач на Йоан Андоне изведнъж така ще се променят нещата, че ще станете старши треньор на клуба, а и ще спечелите две купи, купата и суперкупата на България, нещо, което ако се случи в наши дни, може би ще бъдете веднага провъзгласен за легенда на клуба? Ако трябва да съм искрен, не очаквах, че толкова бързо ще стане от помощник, треньор и преводач да стигна и до ролята на старши треньор, но винаги съм се целил в тази позиция, защото още на 31 години аз изкарах А-лиценз, още като футболист. В Локомотив София бях тогава футболист, винаги съм искал да стана треньор по футбол. След това продължавах да се обучавам, изчаках момента, в който мога да взема пролиценз. Хванах шанса, който ми беше даден в ЦСКА като помощник треньор. От всичките треньори, които бях с тях като помощник, се учех, гледах да взимам най-важните неща и се радвам, че един ден ми беше даден шанса да водя отбора на ЦСКА, и то два пъти. В съзнанието ми изникват така 4 двубоя, които наистина стават паметни за вас като треньор на ЦСКА. Кой от тях бихте окачествили като вашият фаворит? Победата срещу Левски на Герена, победата на Рапид Виена, финала за купата срещу Славия или успеха за суперкупата срещу Литекс? Това е интересен въпрос. Всеки от тези мачове, които вие споменахте, са останали в съзнанието ми и са отлични мачове за отбора на ЦСКА, който водех тогава. Определено мачовете срещу Левски и срещу Рапид Виена бяха тактическо надиграване и съм доволен, че в тези два мача успяхме тактически да надиграваме противниците и да спечелиме така едни много важни победи. Вече финала за купата и суперкупата
бяха апогея така на развитието на този отбор, защото смея да твърда, че футболът, който ние играхме през пролетта на 2011 година, може би беше един от най-красивите през последното десетилетие и това го знаят всички фенове, защото всеки матч беше радост за публиката, беше пълен, печелехме с добра игра. А може би най-добрият матч, който изиграхме, беше първото полувреме в полуфинала срещу Литекс, който спечелихме с 2-1. Показахме страхотен футбол, тотално надиграхме отбора на Литекс. Второто, те имаха повече шансове, но с воля, с помощта на публиката, успяхме да спечелим този матч. И в моето съзнание този матч е така най-добрият за нашия отбор. Въпреки че победите, които вие споменахте, са от доста по-голямо значение за развитието на ЦСКА и за моята кариера. Казахте, ЦСКА играеше един от най-зрелищния футбол през 2011 година, но пък тогава не спираха от ръководството да ви критикуват, дори да побеждавахте с 3-4 гола разлика. Така прословутите змии на армията съскаха и срещу вас. Съжалявате ли за нещо по време на престоите си на армията? Има ли нещо, което ви оставило горчивина? Не, горчивина у мен никога не може да има. Там, където съм работил, винаги съм давал най-доброто от себе си. Гледал съм да работя на 100%, да се раздавам. Така че на армията винаги е трудно да се работи. Последните събития го показват в момента. Но нямаш избор. Това е пътя. Там напрежението е огромно, защото се следи от половин България. В ЦСКА и в Левски едната половина, там е другата половина. И това, как се казва, съскане на змии, винаги го е имало и винаги ще го има, но винаги трябва да си готов да приемаш критиката, да извлечеш най-важното от това, което те критикуват, да мога да си вземеш поуки и да гледаш напред за развитието на отбора и за добрите резултати на отбора. Не съжалявам за нищо, което съм направил там и през двата си периода в отбора на ЦСКА съм се раздава максимално. Единия път взехме отбора от 13-то място и го завършихме трети и спечелихме купата и суперкупата. Втория път пак започнах през 2013-та. От нулата работих 4 месеца до лятото, до юли месец. Отбора го стабилизирахме, така че няма за какво да съжалявам. Работихте в ЦСКА с едни доста ексцентрични президенти, като Димитър Борисов и Иво Иванов. След това, заедно и с Александър Томов, клубът стигна до фалит. Усещаше ли се тогава, когато вие бяхте на армията, че е възможно да се случи нещо подобно с клуба? Не е тайна, че тогава имаше, нали, проблеми с финансирането на клуба, но аз мога само добри думи за Димитър Иванов и Борисов да кажа, защото те ми дадоха шанс да работя. Така че съм и много благодарен за това, което направиха за мен. Винаги, когато ги срещам, ги поздравявам и им благодаря. Аз съм така възпитан човек. Никога не плюя там, където съм работил и съм ял бял хляб. Насякъде смея да твърда, че и като футболист, и като треньор, където съм минал, съм оставил добри впечатления и мога да се върна във всичките отбори. Насякъде съм добре прият, мога да разговарям с всичките хора. Така че само адмирации за тези хора, които ми дадоха шанс да работя. Те в началото може би не разбираха много от футбол и ми дадоха този шанс, нали, в кръга на шегата. След това вече, когато започнаха да имат много съветници, а в България ролята на съветниците отстрани най-голямата беда, защото ме смениха след 8 победи, един равен срещу Черно море и една загуба със Славия на армията, която е малко странна, няма да се връщам на нея назад. И тогава се появиха много съветници, много гласове, че не ставам, че трябва да бъда сменен. А преди това цяла пролет, когато те ми гласуваха абсолютно пълно доверие, нямаха никакви претенции към нищо, нещата вървяха перфектно. Когато есента след 8 победи и един равен и загубата от Стяла, която явно натежа много, но знаете Стяла на уния времена какъв отбор беше, те решиха, че е време да ме сменят, но така са преценили, така са решили. Аз съм само благодарен за това, което те са ми дали, за шанса, който са ми дали да работя. Към подкрепа на вашите думи, изваждаме статистиката ви като треньор на ЦСКА в първа лига. 44 мача, 35 победи и само 5 загуби. Смятате ли, че ако наистина бяхте получили достатъчно време, в което да обиграете допълнително отбора, щяхте да спечелите и титлата на страната? Ми смея да твърда, че имахме голям шанс. След
летящия старт, който получихме през пролета на 2011-та, както току-що казах, есента на 2011-та започнахме с 8 поредни победи. Отбора беше на първо място, един равен в Черно море. Отбора беше страхотен колектив, страхотна атмосфера за работа, всички си знаеха какво трябва да правят и смея да твърда, че имахме голям шанс да се пребориме тогава за шампионската титла. Но да не се връщам назад и лошите моменти, различни съветници така направиха, че ние бяхме отстранени от клуба и след това се видя клуба къде завърши. Все пак вие имате историческо място в ЦСКА, тъй като клубът е постигнал една от двете си победи в груповата фаза на Лига Европа под ваше ръководство. Може ли да направите съпоставка между онзи тим, който победи Рапид Виена и сегашният тим, който се подвизава в групите на Лига Европа на ЦСКА? Да, това е страхотен спомен за мен. Една от двете победи. Беше втората седмица, след като поех отбора. Бяхме направили две победи, отивахме да играем с Рапид Виена. Един много странен факт, който може би малко хора го знаят. Тогава бях старши треньор, имахме кондиционен треньор и треньор на вратарите. Бяхме трима човека само, които водехме отбора. Аз излязох на загрявката, направих си загрявката и след това водех отбора от пейката. Което са интересни факти, сигурно никъде в историята го няма това нещо. Старши треньора да си води и загрявката и да води и отбора. Загрявката, как но беше страхотно изживяване. Това нещо, този матч срещу Рапид Виена беше за публиката, която беше много изстрадала това. Радвам се, че успяхме да направим тази победа. Сравненията може би трябва да ги направят хората, но аз пак казвам, тогава имаше страхотна сплав между българи и чужденци. Всеки футболист си беше паснал на мястото, знаеше какво трябва да прави. Вече работихме една година заедно. Сега отбора на ЦСКА в момента има също много добри футболисти, но още не могат да направят тази сплав. Постоянно идват нови хора, има много чужденци, които може би не усещат тръпката на армията все още. И затова се правят такива колебливи игри. Но по мое време, когато водех отбора в трите матча в Лига Европа, смея да твърда, че направихме страхотни матчове и с загубата от Бешикташ и особено срещу Порто, където до 70-та минута резултата беше 1-1 и загубихме в края на матча. Мнозина от феновете на ЦСКА се надяват отново да ви видят на армията. Вие бихте ли се върнали в клуба, пък дори предложението да не бъде за старши треньор на клуба? Това е интересен въпрос, защото в последно време наистина се замислям така с оглед на стажа, който съм натрупал. Вече наближавам 48 години. Аз съм започнал от най-малкото ниво. От юноша в Дин Видин, от децата в Дин Видин, след това в школата Чавдар, футболист в ЦСКА. Играх ЦСКА, Левски, Локомотив, София, в най-добрите отбори в България. След това станах помощник треньор, след това станах старши треньор. Вече почнам да се замислям дали следващата стълбица в близките години може би е някаква по-висока, така, по-високо стъпало като технически директор, изпълнителен директор. Така че в живота нищо не се знае. Имам амбиции, смея да твърда, че имам знанията. До година мисля да запиша спортен менеджмент, магистратура да завърша. А може някой ден и още по-високи постове да са в главата ми. Така да се каже, работите усърдно върху вашето усъвършенстване. Така смятам, че трябва да бъде. Такива са моите лични цели и амбиции. Като си поставям някакви цели, гледам да ги изпълнявам. Както може би знаете, наскоро си бях поставил цел да избягам Софийския маратон и го постигнах. Избягах 42 км, 195 метра за 4 часа и 9 минути. Така че смея да се гордея си с това свое постижение. Така че целите в живота си ги преследвам една по една и съм сигурен, че те ще се сбъднат. Все още искам да се развивам в треньорската кариера. Искам така да постигам още по-добри резултати. Искам да ви върна малко по-назад в кариерата ви. Вашите спомени от треньорската ви кариера в Ботев и в Славия, къде се чувствахте по-добре? В Ботев Пловдив поех отбора в Б група. Имаше цел, нали, да се влезе в А-група. Радвам се, че в края на сезона спомогнах до някъде, защото бях сменен март месец. Отбора на края на сезона влезе в А-група, постигна целта си. В Б-група се работи определено доста по-трудно, защото има доста
отбори, които се затварят, по-лоши терени и е по-трудно за работа. Но смея да твърда, че изпълних част от задълженията си. Разбира се, в Славия имах една страхотна година. Благодаря на господин Стефанов тогава, че ме покани, че ми даде шанс да работя и в Славия. Работил съм в едни от най-добрите отбори в България и както твърда и казвам, насякъде съм оставил добри впечатления, насякъде мога да почукам на вратата, насякъде давам най-доброто от себе си. Така че и във всичките отбори, в които съм работил, последователно, мисля, че всичките президенти, както знаете, насякъде съм се разделял с добри чувства, нито от някъде с скандали или с някакви лоши намерения. Така че искам да използвам възможността още веднъж да благодаря на всички хора, с които съм работил до сега, за шансовете, които са ми давали. Пирини Септември също са част от вашата треньорска кариера. Там обаче целите бяха малко по-различни, не точно такива, каквито може би сте желал да бъдат. Да, Пирин е моят втори дом, аз съм го казал не веднъж. Там като футболист имах шанса да играя 6 месеца, стигнахме в финал за купата. Страхотен град, страхотни хора, страхотен колектив. Веднага след като ме поканиха година и половина работех там. Да, тежки времена бяха. Първата година спасихме отбора, втората не можахме по различни така, показатели, които се получиха, различно стечение на обстоятелствата лоши, но Пирин завинаги остава в сърцето ми и смея да твърда, че отбора има шансове да се развива за напред още по-добре. Септември една година миналото година работих при господин Чамдъров и на него специални благодарности. Видяхте цяла година, имахме само две загуби. Направихме страхотен колектив, отбора играеше много добър футбол. Бяхме на една пета от бюджета на водещия отбор, който влезе в първа лига. Накрая баража не можахме да го спечелиме, но за мен това беше един страхотен опит, амбиции, млад отбор. Видя се, че тази година бяха продадени 5-6 човека от тези, с които работихме през миналата година и им дадохме шанс за развитие и играха през цялата година. Като за финал бих искал да ви попитам за вашия коментар относно последните събития в Лудогорец и Левски, треньорските смени там, също така и за случилото се в националния ни отбор, загубения бараж срещу Унгария. Както се шегувахме преди малко, странен уикенд имаше миналата седмица. Трите водещи отбора петък, събота и неделя си смениха треньорите. По принцип бях останал с впечатление, че последните години се дава повече толеранс от президентите на треньорите, защото трябва да се дава такъв толеранс, но последния уикенд малко разколеба тези съмнения, които имах и се видя, че нещата не са баш така. Лудогорец винаги си е един от водещите отбори последните 10 години, няма какво да го коментирам. Там се работи позитивно, вижда се от резултатите. В Левски има колебания в момента, но се надявам най-важно отбора да си стъпи на крака. Правят всичко възможно и така и трябва да бъде. Така че и трите отбора в момента са в така една разклатена ситуация. Се надявам да се стабилизират и да играят важна роля, както са били до сега. А относно националния отбор, за съжаление не успяхме да спечелиме. И пак сме в изходна позиция. Аз не обичам да разтягам лукуми, но наистина е така, че последните 20 години, докато не се оправят всички стадиони и базите и не започнем да налагаме децата да играят на хубави терени и да ги обучаваме, защото видя се, когато български футболисти излязат в чужбина, тогава е имало добър национален отбор. За сега това нещо не се очертава, не се вижда. Виждате, че футболния съюз самия той е разклатен на една година, не се знае какво става, кой управлява и какво ще се случва. Докато не се вземе генерална оценка, не се направи и някаква методология за развитие на школите, нещата трудно ще се случат. Дава се и много малко шанс в последно време на младите футболисти. Виждате колко чужденци се взимат в водещите отбори, а и в неводещите от някои по-малките отбори имат доста чуженци, дори и в Б-група, което за мен е непонятно. Така че сме в начална фаза, надявам се да и дойдат по-добри дни. С този оптимистичен финал изпращаме Милен Радоканов с пожелание да бъде здрав и съвсем скоро отново да го видим на резервната скамейка като старши треньор на отбор. Благодарим за този разговор и успех! Благодаря и аз, успех!
След малко се връщаме в втория ни гост и прогнозите за топ мачовете у нас и във водещите европейски първенства. Не ги пропускайте! При нас вече е колегата Владимир Иванов от вестник Труд. Владо, здравей! Привет! Тегне огромна прокоба над нас. Гостите ни до този момент само Стефан Ралчев и колегите ни от Спорт Кафе имат 5 от 5 познати прогнози и силно се надявам, че ти ще си третия човек, който ще успее да зарадва зрителите ни с 5 печеливши прогнози. Уикенда ще покаже. Пресъд доста любопитни двубои и в България, и в чужбина, така че виждаме, че резултатите са все по-непредвидими и заради COVID-19 и става все по-трудно нашата задача да прогнозираме. Първата трудна задача за прогнозиране е двубоят между Лудогорец и Левски от първа лига. Така и двата тима имат проблеми от към треньорско естество. Това може ли да повлияе на крайния изход на срещата? Любопитен двубой от гледна точка на това, че за един уикенд и Лудогорец и Левски смениха своите треньори по различни причини и по различен начин. Това прави тази прогноза доста по-трудна за прогнозиране. По традиция се очаква Лудогорец не само да е фаворит, то това го показват и коефициентите на Уинбет, но има една лека подробност, че дни по-рано те имат тежко гостуване в Австрия на Ласк Линц и говорим винаги за умора в отбор като Лудогорец, който имат голяма ротация на футболисти и голяма вариативност. Това не е чак такъв фактор. Все пак аз си мисля, че предвид смяната на треньора на Левски и това, че може би неговите помощници на досега на Георги Тодоров ще действат по-предпазливо и предвид тежката програма на Лудогорец с мачове в Европа, бих предвидил по 2 гола и половина, където и коефициента виждаме, че е доста приятен за любителите на залозите. Още една прогноза би ли могъл да дадеш, така да помогнем още повече на зрителите ни? Уинбет, виждаме една богата палитра от интересни коефициенти. За тези, които обичат да пробват изненадите, може да опитат с двойка и равенство, няма залог. Разбира се, това в една колонка, в която изберат с по-криминални мачове от този вид двубои. Разбира се, тук вече търсим изненадата, но пак казвам, че мачът е твърде непредвидим. Говорим за Левски, който е в криза, но и в същото време все пак говорим за Левски. Имат своите футболисти и със сигурност тази тежка серия, която ги връхлетя, най-общо казано, ще им действа като мотиватор за дерби като това, където не са печелили вече дълги години в Разград. Мотив за победа има и другия столичен гранд, ЦСКА. Червените навъртяха доста мачове без победа в първенството, а и ще посрещнат Царско село след няколко дни, когато са играли с Рома. Това ще се отрази ли на армейците или очакваш резонен успех? Гледаме на Царско село, доскоро поне гледахме като на новак на отбор, който е сравнително нов проект за родния футбол и гледахме малко по-слека ръка на този проект, най-общо казано. Те обаче този сезон дават заявка за доста по-високо класиране, съвсем други цели и това е напълно логично, когато начало на отбор е Любослав Пенев. Има тук и разковенчето, че бивш тренер на ЦСКА, бивш футболист, бивш дори ръководител, се изправя срещу родния си клуб. Тук не говорим за реваншизъм, но винаги говорим за една висока мотивация. От своя страна ЦСКА има лоша серия, смениха тренер, играят в Европа. Единица се изглежда резонно от гледна точка на това, че винаги лошите серии имат своя край, когато матчът е домакински и изглежда по-лесна мисията. Не съм любител на ниските коефициенти, тъй като те винаги са един подводен камък и носят по-скоро негативи. Да, но в случая действам на сигурност, все пак гониме кота 5 от 5. Ако ме питаш за втора прогноза, която да подсигуриме или да търсим нещо по-високо като коефициент, бих дал по 2 гола и половина, където коефициента виждаме, че 1.77. От Царско село не е от отборите, които допускат твърде много голове, изключвайки матча с Локомотив Пловдив от предния уикенд. Ако мога да бъда твой контрапункт, Царско село вече доказаха, че са доста крив отбор. Взеха точка на Лудогорец, победиха Левски на Герена. Може ли това да буди някакво притеснение за тази единица? Със сигурност буди притеснение и колебания в тези, които ще заложат на този знак. В същото време обаче се хващам за моите думи, че всяка серия има своя край. Няма да изненада, ако Царско село загуби, няма да се правят драми в клуба, така че
Да, възможно е и да се търси знак X2, където виждаме, че 3.20, но ми изглежда вече далеч по-трудно постижимо. След родните страсти се прехвърляме на острова, където Манчестър Юнайтед играе с Арсенал. Преди доста години този двубой означаваше битка за титлата, сега по-скоро двубой между средняци и дори да не кажем и по-надолу в таблицата. Какво очакваш от сблъска на Олд Трафорд? Да не обиждаме феновете и на двата клуба, които са доста горди и... Но и доста тъжни към днеш. Абсолютно. Да кажем, че са два претендента за място в топ 4. Да, трудно с момента може да говорим за претенденти и за титлата. Футболът се промени, тези два клуба също. Помним доста горещи страсти от началото на новия век, когато се хващаха за гушата, когато Нистел Рой пропусна дуспа, пък мисля, че беше Тони Адамс и другите футболисти на само скочиха да му се подиграват, едва ли не. Силно се надявам да видим отново такива страсти през уикенда, защото нас, футболните хора, ни липсват, когато има малко повече зрелище. Затова се надявам да видим в този двубой гол-гол и двата отбора да вкарат, да си разменят попадения. Искаше ми се да се хвърля смело за единица, но този Арсенал с съвсем друг облик показва, че Костелив Орех и че отново иска да бъде сред най-големите. А от своя страна Юнайтед е твърде колебли в големите дербите. Да, с Солскияр взеха доста победи срещу отборите от топ 4. Но и в същото време виждаме, че падат от Кристал Палас. Нямат това постоянство, което им се иска и на тях, и на феновете, и на хората, които следят изкъсо червените дяволи. Да очакваме ли много голове? Може би преди този уикенд, преди Челси и Юнайтед, ще да кажа със сигурност. Видяхме обаче, че два отбора с сериозни селекции, с много скъпи футболисти, с много високи амбиции, не успяха да си отбележат гол. И не искам да казвам така уверено, че ще има голове, но да, преди това, че все пак залагам на гол-гол, мисля, че ще има повече от две попадения в двубоя. В Ла Лига ще ти предоставим един доста труден матч за прогнозиране. Атлетик Билбао приема Севилия. Баските не се намират в най-добрата си форма. Севилия също така лъкатуши от началото на кампанията. Какво може да се случи на Сан Мамес? Противно на предната ми прогноза, точно тук ще обърна на 180 градуса и ще потърся по 2 гола и половина. Доста се колебах за прогнозата за този двубой. Влиза в графата тройни мачове. Реално нито Билбао, нито Севилия от началото на сезона убеждават. Но когато споменем Севилия, винаги сещаме за отбора, който в Лига Европа просто няма конкуренция. И това някак си носи своя позитивизъм и гледаме на тях като на сериозен отбор, без значение кой е съперника им. От своя страна Билбао, домакин, винаги може да победи, без значение дали е Реал Мадрид, Барселона и Севилия. По 2 гола и половина не впечатлява като коефициент, но предвид факта, че двата отбора лъкатушат и не са в сериозна кондиция и това, че Севилия сега се концентрира в мачовете си в Шампионска лига, ми се струва далеч по-резонно. А също бих заложил на друга прогноза, която е с малко по-висока ставка. Атлетик Билбао да победи, а при равенство заложите да не им късат фиша, както се казва на чист жаргон. Мисля, че там коефициента беше около 2. И аз лично съм любител на тази опция за залагане, когато се колебава между два знака. Приключваме с интересен добой от серия А. Рома приема Фиорентина. Фиорентина също така има добра селекция, но все още не може да покаже максималното си качество. За Рома пък е пределно ясно. На Олимпико може ли да видим някакво голово шоу, тъй като серия А напоследък предоставя много интересни добои с доста попадения? Да, тази максима и това убеждение, че серия А мачовете завършват 0 на 0 и няма положение, няма високи страсти, отдавна отмина. Все повече големи футболисти, които гледахме наскоро в Висшата лига, се пренасочват към пенините. Фиорентина е отбор, който съм сигурен, че много от хората, които залагат, избягват да играят, защото е колеблив, може да победи по-силни съперници в следващия момент, да загуби точки от последния. При БП Якини не се промениха особено резултатите, въпреки че се очакваше някакво надграждане след Монтела. Следа с интерес този отбор, защото имат нов президент, нови възгледи, нови очаквания за този клуб с сериозни традиции, където преди време сме наблюдавали българи с екипа на Фиорентина. Да, ще потърсим опцията гол-гол и двата отбора да отбележат.
1.51, приличен коефициент за двубой, който за мен поне предвещава голове. Виждаме, че Рома играе доста солидно срещу големите отбори. Направиха сериозен двубой с Ювентус, след това и с Милан. И двата мача паднаха общо 5 гола и във вратата на Рома, и Рома успя да ги отбележи. Така че офанзивен футбол при Фонсека и попадение. Ако ме питаш за още една опция... Още нещо, да, разбира се, тъй като зрителите ни трябва да им даваме максимално възможно най-големите опции. В такъв случай може да потърсят и двата отбора да отбележат и... Защо не е Рома да спечели? Мисля си, че Рома по-близо до отборите от топ 4 и тази опция дига сериозно коефициента за единица. Така, благодаря ти. Сега нека да видим обобщените прогнози на Владо Иванов от вестник Труд. Гостът ни предположи, че Лудогорец и Левски ще отбележат под 2 гола и половина в матча си на Хюбе Фарма Арена. Победа за ЦСКА срещу Царско село, гол-гол в дербито Манчестър Юнайтед Арсенал, под 2 гола и половина на Атлетик Билбао Севиля и гол-гол на Рома Фиорентина. Ако се доверите на нашия гост и заложите примерно сума от 10 лева, може да спечелите 101 лева и 60 стотинки. А сега е време за предположенията на колегите от Топ Спорт и Спорт Кафе. Колегите от Топ Спорт предричат успех за Лудогорец в дербито срещу Левски. Над 2 гола и половина на двубоят ЦСКА Царско село. Гол-гол в дербито на Англия Манчестър Юнайтед Арсенал. Гол-гол също така и в двубоя от Ла Лига Атлетик Билбао Севиля. Също така и единица на Рома срещу Фиорентина. Общия коефициент тук е 16.90, който е доста примамлив с залог от 10 лева. Колегите ни от Спорт Кафе също предполагат, че Лудогорец ще постигне лесен успех над Левски. Доста голове на ЦСКА Царско село. Победа за Манчестър Юнайтед срещу Арсенал. Равенство на Сан Мамес между Атлетик Билбао и Севиля. И победа за Рома срещу Фиорентина на Олимпико. Общия коефициент тук е доста интересен, 43.61, което сами виждате с евентуални 10 лева, че може да спечелите над 400 лева, което си е доста добра оферта. Владо, благодаря за твоето гостуване и се надявам, че другата седмица ще коментираме твоите 5 от 5 прогнози. Успех на хората, които обичат да залагат. Пожелавам им един доходоносен уикенд. Благодарим ти. Така слагаме край на 15-ти епизод на Топ прогнози. Припомняме, че предаването е на запис, а коефициентите са актуални към сряда, 28 октомври. Дали и как са се променили, може да видите в сайта на нашия партньор WinBet.bg. Разделяме се, но само за седмица, когато при нас ще бъде поредната интересна футболна личност и колега готов да прогнозира. Дербитата за вас. Пазете се и бъдете здрави!